игра от OZONBG и участвай в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, SuperYak геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. Здравейте, аз съм Шаро Хекси. Както виждате, днес играм GTA 5 онлайн. Играм новият Adversary мод, именно Deadline. Започваме с първия дедлайн, те са май 5 и 6, ще ги играем всичките, но постепенно. За някои от вас, ако това е ново и не знаят как се играе, сега ние ще почнем да пускаме някаква линия. Ето, и тази линия като се пресече, ако някой пресече моята линия. Дори моята ли линия? Не знаех, че дори моята линия важи. Holy shit! Ох, добре. Мале, самоубих се по много тъп начин. Аз не знаех, че това важи и за мен. Уууу! Добре! Ха-ха! Първо убийство! Аз съм с 5 живота, всичките сме с по 5 живота вече. Това е малко кофти. О, то се самоубитвич. Ха-ха! Буст! Това е мега як мод. Много си кефя, че са го добавили. Иху! Дабл кил е това е! Как ги прецаках мазничко, някой ще каже, че съм го играл цял живот това. Ай! Умири бе, пич. Айде! Уляля! Направо ги направих на кайма. Аз съм единственият с 5 живота в момента. Браво, само това да се вижда. А, топич как не умрява. Тук се хвърлих много брутално. Изобщо не видях къде свършва. Добре. 4 живота, двама сме с 4 живота. Трябва да внимавам адски много. Пара 2 рунда. Както виждате, остават още 2 минути. Тъй че няма кой знае колко много време. Това какво трябва да е? Аз убих някой. А, отскок! Еле, ако знаех, че отскок, ще си го пазя. Тук имаме буст, тук имаме буст! Искам го за себе си. А тъй. Айде пич да те изнерадам. Ей, но спях да те прецакам. Линиите ни минаха почти една до друга. Още малко буст. О, квак не го взех. Аз съм на килстрик между другото. Чакайте да не се гръмна, че... Някой включи slow mod. Той е оранжевия и той нещо се... Кефи той е пич. Лелей! Той направи дабл кил. Мале! Останахме само аз и той. Добре, едно в едно. Бро, айде. Айде да те видим. Да видим кой е по-добър. Ииии, накосам бе! Това ще бъде рисково. Пак! Кво? Как го прескочи? Аз се убих. Още не съм толкова добър. Два живота. Има време, ще се науча, все пак това ми е първата игра. Даже мисля, че се справям доста добре. Той не рискува! На мен това не ми е забавно. Ей, факи бе.
Например, на кайма. Ами иначе аз съм губил. Ух, това мина на косъм. Гледайте го, той не рискува, да, грам не рискува. Аз завъртя съм собствения си кръг. Вау! Аха, този път не. Този път не. Еми... Той май спечели. Ако се гледат килвете. Да, раунд лузър, той го спечели. Еми, все пак има време за втори раунд. Където ще се реваншираме. Виждате, 7 кила, тия другите не са направили по нито един кил. Или просто защото са дисквалифицирани и затова не се зачитат. Но, доста як мод. Надявам се на вас да ви харесва. Така. И сега ще започнем с история. Този път ще се постарая малко повече да не умирам. Да гледам да ги изтрепя. Пък накрая Соня оранжевия да видим какво ще правим, защото той е дърта лисица. Така че, трябва да се пазим. Се опитам да си закупя и този мотор, но той струва 2 милиона и малкото му ще си събера парите за него. Но все пак ще се опитам. Добре, взехме буста. Сега ще се насочим веднага към този буст. Ате. Тия пичове, какво? Те ще се самоубият. Няма нужда да... Право, той се хвърли. Е, бас си ретарда. Без никой да го гони, той пич реши да се хвърля и така в бездната, браво. Добре, аз трябва да се опитам да дисквалифицираме и той. И не. Чак да му затвори, иначе пътя хубаво. Това е моят момент. Не! Не видях линията! Фак! Не си видях линията, браво съм, убих се. Ретарска работа. Какво да кажа? 5-4-6-6. Това нещо може да се вдига назад, бе? Може, но мъничко. Така, доколкото знам, това трябва да е отскок, да. Супер. Той остана с 3 живота само. Аз го убих. С 2 живота стана, браво. Той май не знае как си играе тази игра. Ах. Нямах скорост. Като дагал става. Еба с якото. Така, пичове, нали знаете, че аз имам джъмп. Браво, бе! Аре, пич. Гръмни, бе! Ииии! Пак. Браво, бе, най-накрая аз губих тоя. Браво. Това да се вижда. Аха! Фу! Къде успя да се завре този, бе? О, браво. Така. Този път имам реални шансове. Слоумот. Чайте да взем джъмпа, чето е много полезен. Ще успея да прецакам някой по този начин. Така. Да видим. Да ви затворим пътя. Ако сте решили да тръгвате на тук. Yeah! Ха-ха! Е, това е! За сега съм на първо място. Така, да видим сега този пич къде ще ходи. Къде ще ходиш? Я да те видим. Браво, бе! Той оранжев, я го засипахме този път. Стана с 3 живота. Това, че се потви... Остава само още една минута.
Единствено трябва да се пазя сега. Една минута къде трябва да се пазя. Ако успея да се запазя така, гарантирам победния рунд просто. А сега къде... Еее, сериозно ли? Се забих като пирон. Браво. Сам си съсипах малка доза от шанса, който имах. Иде. Хвърлихме боба. 3-3-2. Трябва да убием Тео Лилавия. Трябва да го убием, ако искам да съм на първо място. Ако не, това ще бъде до килове. Yes, бе! Това пич го елиминирахме, добре. Само че, what? Оооо! Не, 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 не! Вау! Yes! Хе-хе! Раунд уинър! Браво на мен! Това беше готино от тъпичове, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите първи коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мислите всеки ден. Бой чак с мен, ще си мисля клип. Чао!